популярен сериал по Диема Фемили. Фейза Дживелек. На 29 години. Родена съм в Истанбул. От 5 години съм професионална актриса. Участвах в 3 сезона на Огледален свят. Това беше първият ми проект. Играх и в 2 сезона на Войната на розите. След това в Една надежда стига и Лявата ми половина. Както и в още 2 сериала. Но Шербет от боровинки е повратната точка в кариерата ми. Учих актьорско майсторство в Ню-Йорк и в Харвард. Ниля е едно потискано, невидяло обич момиче. Затова се опитва да се покаже, да излезе на преден план и понякога го прави грубо и нечестно, но все пак успява да спечели сърцата на зрителите. Такъв образ е. Мисля, че го изиграх добре, защото и сценарият го налагаше и защото исках хората да ме харесат. Затова благодаря на всичките си фенове. Какви са приликите и разликите ни? И аз съм малко устата и невъздържана, но не съм алчен човек. Естествена съм, имам уклон към комедията. Това е първата ми комедийна роля. Преди съм участвала в драми. Този образ не беше определен като комедиен, но се получи така заради играта ми и рефлексите ми. Аз мисля, че е лесно да разплачеш някого. По-трудно е да го разсмееш. Радвам се, че успях. Много обичам героинята си. Аз се идентифицирах с Ниля и възприех характера й. Затова и понякога импровизирам. Имаме общи черти, но имаме и различия. Мисля, че чрез способността си да отразявам тези различия, напреднах в актьорската професия. Всъщност, Ниля е простовата, наивна, понякога е добра и понякога лоша. По-скоро бих я нарекла симпатичен злодей, който преследва своите интереси. Но аз не исках да играя добър образ. Добрите герои бързо биват обиквани, но и бързо се забравят. Беше ми трудно, но се надявам героинята ми да бъде незабравима. В сериала имаше едно агне. В 2 епизода или в 3. То ходеше до тоалетна навсякъде. Затова аз му завързах едно парцалче отзад. Това беше и част от сценария. Храних го с биберон, разхождах го, гледах го като свое дете. После трябваше да бъде заколено. Ние, актьорите, изпратихме пари за агнето. И сега то живее в чифлика на един познат. Станало е коч. Грижим се за него. Много е сладък. Но от тогава не ям агнешко. Така, както вече ви казах, сега започнах да играя в комедия. Образът беше драматичен. Не беше смешен. Обаче режисьорът и сценаристът, виждайки моя комедиен талант, промениха образа. Например, Например, моите погледи. Тези погледи ми помогнаха да извадя комика от себе си. Мисля, че съм го отразила. Една от причините да съм обичана е, че мога да отнемам от напрежението на хората. Първата ми мисъл, ще го кажа така. Да, много харесах Ниляй. Защото исках да изиграя лош образ. Това беше една от мечтите ми. Обаче не мислех, че ще се стигне до тук. Не си представях. Много съм щастлива. Но аз си обещах да се справя с образа. Ние отразяваме фактите, не пишем лъжи и историите ни не са абсурдни. Всеки герой си има своя история. Причината хората да се отекчават от сериалите е, че следят само историята на главния герой. А тук няма главен герой. Всички имаме истории, които се харесват. Ниляй създава проблеми, защото е нетактична и несъобразителна. Уви, тя не може да премълчава, да се сдържа. И затова, макар да създава проблеми, тя все пак казва истината. Мисля, че успях да пресъздам този тънък момент от характера й. Разбира се, безчестието не е добро качество, но пък когато се ядосваме, Ниляй може да успокои нашия гняв. Аз често пътувам до Америка. Дори през лятото видях, че там имаме страшно много фенове. Това е повод за гордост
И за мен, и за екипа, и за Турция. Гледат ни и ни харесват в много страни. Много съм горда и щастлива. Обичам много почитателите си и тук, и в чужбина. Не знам, може би понякога ви дразня, понякога може да се чудите защо постъпва така сега. Но Ниляй казва открито какво мисли. И вие бъдете директни с хората, които не харесвате. Или защото вие за това харесвате Ниляй, защото тя може да каже всичко. Затова, когато е необходимо, може да бъдете като Ниляй. Старшата снаха ви обича. Обичам ви. Evet,